В Стария Завет има едно видение, което един човек на име Исаия получи. И това е видението, което е може би най-известното в Библията, видение за Господа. И аз ще ви помоля да отворите библиите си на книгата Исаия, глава 6. Ще прочетем няколко стиха от там. Но това е видението, което може би в най-голямата си същност показва същността на Божието величие, Божията грижа, Божията любов и Божията прошка. В тези 8 стиха, които ще прочетеме, ще видим какъв е Бог, колко велик, колко уникален. Ще видим и какви сме ние и ще видим какво прави Бог с нашето грешно естество. Та в 8 стиха се вижда нашето благовестие. Ще помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетем от глава 6 на книгата Исаия от 1 до 8 стих. Който не е намерил, нека да слуша. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа седнал на висок и издигнат престол и по литвя му изпълваха храма. Над него стояха серафимите, всеки от които имаше по 6 крила, с 2 покриваше лицето си, с 2 покриваше краката си и с 2 летеше. Те викаха един през друг: свят, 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 Господ на силите, славата му изпълва цялата земя. И основите на праговете се поклатиха от гласа на онези, които викаха, и думът се напълни с дим. Тогава казах: горко ми, защото загинах, тъй като съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Тогава при мене долетя един от серафимите, които като държеше в ръката си разпален въглен, който беше взел с щипци от олтара, и като го допря до устата ми, каза: ето, това се допря до устните ти и беззаконието ти бе отнето и грехът ти бе умилостивен. После чух гласа на Господа, който казваше: кого да изпратя и кой ще отиде заради нас? Тогава казах: ето ме, изпрати мене. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Историята е интересна. Получава се това чудно видение в момент, когато цялата нация скърби. Скърби, текста ни казва, защото умира цар Озия. Ако си прочетеме текста от Стария Завет, ще видим, че цар Озия е започнал много добре живота си. Живял е около 780 години преди Христа. Управлял е 52 години. Това е доста дълго управление, ако се сетим. На комунизма в България управляваше 45 години, така че той управлявал по-дълго от комунизма. Бил е добър цар, богоугоден, търсил е Бог, Бог го е благославял, правил е големи реформи в храма, в поклонението, правил е големи реформи в земеделието, в военната мощ е бил така доста успешен и по принцип е бил почитан от народа. Обаче, взема, че се възгордява. И до такава степен се възгордява, че отива в храма и решава да изпълнява задълженията на свещеника. Започва да кади с кандилото. И в момента, в който кади, свещеника му казва: не дей, това не е за тебе. Има си царе, има си свещеници. Двете позиции не се сливат, освен ако не си Божия син Исус Христос. И понеже не се сливат тия неща, казва текста, че проказа изби на челото му. И оттам нататък той беше цар, но понеже е заразен, го бяха отделили и живееше в отделна къща и управляваше дистанционно. Не знам как е управлявал, но идва момента, в който той умира. Траурен ден, труден ден. От една страна управлението на държавата вече заминава. Той е заминавал последните няколко години, докато царя е бил болен. Текста ни казва, че причината на заразата е първо това, което той прави. Свещеника му казва: не дей. Той тръгва да се ядосва на свещеника и в момента, в който се ядосва, избива проказата. Да има вероятност той да си оставил с този гняв в себе си. И когато нещата са толкова черни, че добрият цар става лош и умира, и няма ръководство в държавата, какво прави един човек, който
търси Бога. Отива в храма. От еврейската история знаем, че Исаия най-вероятно е бил благородник. Бил е, може би, един от принцовете. Бил е човек със знатно потекло. И те казват, че той е бил много честен, бил е много праведен пред Господа и по всяка възможен начин казват, че е бил наистина добър човек. И виждаме, че е добър, защото когато нещата са безнадежни, когато нещата са трудни, той вместо да се вайка, застава в Божието присъствие. И заставайки в Божието присъствие, той търси милост и помощ. И вижте, когато отидеш при Бог с цяло сърце, какво се получава. Стих 1. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа. Седнал на висок и издигнат престол и полите му изпълваха храма. Много интересна фраза. Тук Исаия не казва видях Бога, а казва видях Господа, и думата на еврейски за Господ е Адонай. И това означава суверен, един, който управлява. Та символизма, предполагам, го разбирате. Исаия, царя на държавата, е починал и се оказва накрая, че се е възгордял и е болен. Исаия отива, виждайки, че царството загива, отива в храма и вижда царя на царете. И царя на царете, който, вижте как е описан, е седнал не на табуретка, седнал е на трона. Седнал е на висок и издигнат престол. Та буквално с първото нещо, което Исаия вижда, той вижда, че има един друг цар, който е много по-велик от Осия и от който и да е друг. Като този цар друг няма, и той е толкова велик, защото полите му изпълват храма. Ако четеме Стария Завет, ще видим, че има една символика на храма и света. Светът е нещо, което Бог е създал. Храма и живее в него, нали, обитава. Той е с нас. Храмът е място, където е Божието обиталище. Та по това време се е смятало, че храмът е миниатюрна версия на света. И както храмът трябва да бъде свят и всичко да е в свято в него, така един ден света също ще бъде свят и ще бъде осветен, защото Господ живее там. И обърнахме внимание на нещата, криза, смърт, болест, трудности, обаче Господ идва при Исаия и дава едно невероятно видение на него. Продължава стих 2, казва: над него стояха серафимите. Преди малко пяхме една песен: серафими с херовими му се кланят. Думата серафим означава огненият, един вид огнени ангели. Всеки от които имаше по 6 крила, и интересно защо има 6 крила. Самият текст ни казва: с 2 покриваше лицето си. Значи това е ангел, който е създаден от Бог, който е духовно същество, който е в Божието присъствие, грях не е виждал и въпреки това не може да погледне Божията слава. Толкова свят, толкова велик е Бог. С 2 покриваше краката си, с 2 летеше. Защо покриваха краката си? Ако си спомняте, когато Моисей видя горящия храст и свърна да го види и приближи повече до храста, какво каза гласът от храста? Свали обувките си, защото земята, на която стъпваш, е свята земя. Идеята на свалянето на обувките е да признаеш, че ти си земен човек. Ти си направен от пръст. При ангелите, за да си покриват краката, означава, че Бог е много по-велик. При него няма по никакъв начин, т.е. те признават Божието превъзходство по всякакъв възможен начин. Та това е нещо, което Исаия вижда. Благородник, човек може би от управата, който е, и изведнъж се оказва, че цялата администрация отива на кино, защото главата на администрацията първо изкуква накрая, второ се разболява и трето накрая умира. Влиза в храма и вижда Бог в слава. Полите му изпълват целия храм и огнени ангели летат около него. И вижте какво казват. Не е само видимо, ами това, което той вижда, той го и чува. И те викаха един през друг. Тук фразата е много интересна. Един през друг се надвикваха. Не е както нашето хваление тук, подредено, хубаво, това ми небесна какафония. Един на друг се надвикват, обаче какво се надвикват?
Свят, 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 Господ на силите. Думата е Господ на армиите, ама при нас е преведено на силите, което означава, че всяка една армия на света принадлежи на Него. Той владее всичко. Славата Му изпълва цялата земя. Виждам, може да хванете паралела. Полите Му изпълваха храма, а пък славата Му изпълва цялата земя. Храмът е миниатюрна версия на земята в Стария Завет. Интересно е да обърнем внимание, повтаря се фразата три пъти. Не само свят, не само свят-свят, ами то е свят, свят и свят. На български, ако може да го приведем, е най-святият. Друг като него няма. И е важно да обърнем внимание, че думата за свят не означава безгрешен. Не, че Бог не е безгрешен. Думата свят означава различен. Да, когато ти и аз сме призвани да сме светии Божии, не означава, че никога няма да грешиме, но означава, че живеем различен начин на живот. Първата разлика е, ние постоянно търсим връзка с Господа. Ние сме различни от другите. Изведнъж на нас ни идва чувството да ходим на църква. Преди това, кога сме ходили на църква? Изведнъж ни идва чувството да отворим тая книга, да я четем и да намерим наслада. Преди нито ни се отваряло и сме мислили, че са били някакви глупости. Изведнъж искаме да сме сред хора и не да говорим клюки, ами да говорим неща, които изграждат едни други. Има някаква промяна в нас. И изведнъж разбираме, че Исаия вижда нещо грандиозно. И друго нещо, което трябва да знаем за славата. Думата, преведена на български слава, означава тежест. Ние казваме, то човек си тежи на мястото, нали? Стабиляга, хубав човек, добър човек, може да се разчита на него. Та, какво разбираме, когато кажем, че Бог е свят, свят, свят? Разбираме, че Той не е въздух под налягане. Той не е някой, който се е самонадул. И много хора казват, Бог пък толкова свят да е, толкова велик да е, аре сега. Аз имам познати хора тук в България, които имат проблем с християнската вяра, с Бога в Библията, защото Бог показва колко е велик. Той казва, нали трябва да е смирен? Трябва да не показва колко е велик. Викам, да бе, ама ти не разбираш от духовна гледна точка, то за нас е това доброто, което го намираме. Та буквално текста казва, Бог е свят, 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 Бог е тежък, тежък, тежък. Той е най-важната личност на тая планета. Друг по-важен от него няма. И славата му, тежестта му, изпълва цялата земя. Тоест, където и да погледнеш, в цялата вселена, Господ е там и се вижда доказателства за Неговата слава и величие. И още нещо се случва, вижте стих 4 как продължава. И основите на праговете на храма се поклатиха от гласа на онези, които викаха, и думът се изпълни с дим. Димът, това е облак, това е смисъла на присъствието Божие, на Божията слава. Наскоро четах едно проучване, че ходенето в църкви по света много намалява. Една от причините е, че е много скучно, много отекчително. Аз като чета този текст, основите на храма се разлюляха, защото Бог е там. Неодушевените неща реагираха заради Божието присъствие. И си викам, какво ли трябва да е в сърцето на човек, който да дойде на църква, да бъде сред Божиите хора и да каже, тук е голяма тъпня. Тук е много отекчително. Когато неодушевените неща треперят от Неговото присъствие. Помните ли Исус казва на едно място, казвам ви, ако те млъкнат, камъните ще проговорят, когато те говориха слава към Него. Та има нещо. Има нещо, където неодушевения свят отвътре му идва да прослави Богът на творението, а пък ние, които сме по Божия образ и подобие, намираме ходенето по Бога за скука. Ходене в Неговото присъствие, в църквата за скука.
И искам да ви попитам, без да четем нататъка. Ако вие сте на мястото на Исаия, отпаднали сте. Трудности има, царството отива на кино, царя, който е бил добър, обръща палачинката, разболява се един вид, Бог го отхвърля, накрая той умира. Ти влизаш в храма, оттекчен, отпаднал, търсиш утеха и виждаш Бог седнал на престол. Виждаш истинския цар. Кой е той цар на славата? Вечният и силният. Виждаш и ангелите, огнените, аз не знам каква е тая гледка, обаче сигурно нещо невероятно. Огнени ангели, които покриват очите си, нозете си, летат и се преварват един друг да казват свят, свят, свят е Господ и да виждаш славата му да изпълва цялата земя. Какво чувство би станало във вашето сърце? Какво чувство би предизвикало тая картина? Няма да ви оставя много да мислите. Искам да видите какво е чувството, което е при Исаия. Много е странно. Стих 5. Тогава казах, горко ми. Не каза, ей, има цар. Горко ми, защото загинах. Много силни думи. Тъй като съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Което означава, че в момента, в който ти имаш среща с Бог, освен че основите на храма се разтресват, ти самият също се разтресаш. Тук Исаия си е изкарал акъла. Курко ми, загинах. Нечист съм. И живея сред нечисти хора. Много интересна и фразата. Исаия е пророк. Получава слово от Господа. И обикновено, когато пророк говори, той говори към хората и казва, блаженни сте, ако страдате, или за това, което правите, или проклети сте заради това, което правите или не правите. Тук Исаия проклина сам себе си. Вижда тая прекрасна гледка на Божието царство, на Божието величие, на Божията слава. Единственото, което може да каже е, проклет съм. Странно, нали? Всеки път, когато някой дойде и ми каже, Бог ми се яви, аз имам винаги едно на ум. Защото ако изследвате Библията, ще видите, че на всяко едно място, където има явяване на Божието присъствие, хората умират от страх. И някаква огромна промяна става в техния живот. Те изведнъж разбират, както казва Исаия, горко ми, загинах, понеже съм човек с нечисти устни, изправен пред Божията святост. Единственото, което виждаш е твоето недостоинство. Тук думата, която той казва нечисти устни, това не означава, че той ходи и псува постоянно. Нечисто не означава винаги, че е грешно, а означава, че е неподходящо в Божието присъствие. Тоест, думите му, дори да не са били псувни, са били думи, които не са издигали Господа и не са го прославили. Разбирате ли? Той знаеш казва, майко мила, колко е велик той, а аз какво съм говорил? Горко ми, умирам, загивам. И това е библейското поведение, според Библията, на човек, който има среща с Господа. Много интересна е фразата, която той казва, загивам, буквален превод от еврейски е, разпаднах се. Правили сте някога къщи от кибритени клечки или от карти, нали, по-модерното сега от карти. Е, като я бутнеш, всичко рухва. Е, това е образ, за който той казва, аз рухнах, аз се разкатах, аз се разпаднах. Горко ми. Осъзнаваме ли дълбочината на това какво означава ти да се срещнеш с Господа? Мили братя и сестри, ние на това нещо казваме покаяние. Момента, в който Господ ти се открива със своето си величие,
със своята си слава. Единственото, което разбираше, колко си черен, колко си смотан, колко си лош, омазан от греха и какви трудности и по какъв начин ти живееш. Той казва, аз съм човек с нечисти устни. Не мога да бъда пред Бог. Нито аз, нито хората. И в този момент Исаия осъзнава, че е грешен. И не само той, ами целият му народ е грешен. Аз съм човек с нечисти устни и живея сред хора, които са с нечисти устни. Словото ни казва, няма праведен нито един, няма нито един, който иска да слави Бога. Понякога, поради голямата си милост, Господ не ни показва целия ни грях изведнъж, защото може би няма да го понесеме. Понякога го показва на моменти, но понякога изведнъж за някой от нас показва абсолютното цялото ни грешно естество. И покаянията за това при някои хора са различни. При някои хора е постепенен процес на осъзнаване, при някои е моментален процес на осъзнаване. Но идеята е, че колкото повече се доближаваш до Бог, толкова повече осъзнаваш своята си греховност. Искам да ви дам един пример на апостол Павел. В годините, в които той пише посланията си, ние намираме три фази, с които той се характеризира. Първата се намира в 1 Коринтяни 15:9. Той казва, защото аз съм най-нищожният от апостолите, който не съм достоен и апостол да се нарека, понеже гоних Божията църква. Това е едно от ранните послания, които Павел пише. По-късно послание, което той пише, послание към ефесяните, където чуйте какво той казва, на мене най-нищожният от всички светии. Най-нищожният от всички апостоли. И накрая казва, най-нищожният от всички християни. Което означава, че колкото повече се приближаваш до Бог и израстваш в Бог, толкова повече ти се смаляваш и осъзнаваш какъв си. И няколко години преди смъртта си, към едно от последните си послания, 1 Тимотей, 1 глава, 15 стих казва, вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главния съм аз. Невероятни неща. Колкото по-близък става апостол Павел, опознавайки Господа, той казва, от апостолите аз съм най-нищожния, дори и апостол може да не ме наричат. После той казва, като израства в Господа, между другото от всички християни аз съм най-зле. И към края на живота си, опознал вече Господа всред страдания си всички работи, той казва, аз съм най-големия, не апостол, не християнин, най-големия грешник от всички хора на Вселената, аз съм най-смотания. Апостол Павел, който имаше сила да изцерява, да изгонва демони, Господ директно му говореше, имаме словото написано, беше вдъхновен от Бог. Което означава още нещо, че когато имаш среща с Бог, когато имаш една жива връзка с Бог, това единствено може да те води към твоето смирение. В момента, в който се възгордееш, това не е Бог, с който си се срещнал. Ти се смиряваш и смиряваш, и Исаия казва същото. Край. Свърших. Умрях. Загинах. Разпаднах се. Разкатах се. Аз съм нечист и живея с хора с нечисти устни. Един вид можем да кажем, че Исаия може би вече е паднал на пода. Пълзи и моли за прошка. Всеки нерв по тялото му трепери. Иска да се скрие, ако може да отвори земята, да пропадне в дън земя и да изчезне. Няма Ева, която да го утеши, да му даде смокиново листо или нещо от този род. Ами единственото, което вижда е вина, вина, вина. Аз съм човек с нечисти устни и живея сред хора, които са с нечисти устни. Но ние знаем и една друга характеристика на Бог. Че Той е милостив. Той е пълен с благодат и с радост. И не оставя слугата си в това окаяно състояние.
Вижте как продължава текста. Стих 7. Тогава при мене долетя един от тия огнени ангели, серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, който беше взел с щипци от олтара. И като го допря до устата ми, каза, ето това се допря до устните ти и беззаконието ти бе отнето и грехът ти бе умилостивен. Не знам дали знаете, но устните са едно от най-чувствителните части на човешкия организъм. Парили сте си някога устните от горещ чай и нещо от този род? Някой пробва ли да се слага въглен? Горящ. Не дейте. Това само Бог може да го направи. Иначе много боли. Та това, през което минава Исаия, трябваше да се очисти с огън. И очистването доведе до прошка и много интересна втората фраза – умилостивение. Бог ти прости и ти показа милост. В своята си слава и величие, Бог откривайки се на Исаия, Исаийки признавайки, че сравнение с Бог той е нищо и трябва да се разпадне, да изчезне и да го няма вече, Господ на такъв човек показва благост, показва милост, показва изцерение. И с думата, която той казва, грехът ти е простен и си умилостивен, Бог казва, аз вече грехът ти няма да го помня. По това време те не са знаели какво означава това, когато Бог го казва, защото са принасяли в жертва животни. Днес ние знаем какво трябваше да бъде принесено в жертва, за да имаме твоето и моето спасение. Божия син, Исус Христос. Та когато Бог каже на тебе и на мене, които сме се покаяли, простено ти е и има умилостивение за тебе, показва съм милост и благодат, ние можем да имаме същата увереност. Обаче искам да се върна малко по-назад. Какво означава да си очистен и как става това очистване? Отново наблягаме на факта. Преди да бъде очистен Исаия, той осъзна колко е грешен. Много често хората в църквите, които идват днешно време, идват в църква, защото е приятно, защото е хубаво, защото има кафе, има помощ, има всякакви неща. Идват заради музиката, идват заради хубавите думи. Нито едно от тия неща не е лошо. Но основната причина, поради която ти трябва да дойдеш, е да осъзнаеш, че имаш нужда от Бог. Защото осъзнаваш, че си грешен и че живееш сред грешни хора. Аз не съм убил, аз не съм откраднал, да, супер, много е добре това нещо, но начинът ти на живот носил ли е слава на Бога? Не, значи си нечист. Ние знаем, че сме родени с грях, ние знаем греха си, който имаме. Ама се си намираме нещо, с което да се оправдаем. Бог много добре знае, че сме и грешни, и че сме нечисти. Няма никой праведен, няма ни един, няма някой, който да прославя Бога. И когато ти стигнеш до този момент на покаяние, в момента, в който кажеш, край, свършиш се, аз съм до тука, повече нищо не може да стане, аз съм разпадане, аз изчезвам. В този момент Господ идва и те прави пълноценен. Прощава греха ти, показва ти милост и запазва достоинството ти пред Бога. И когато Бог направи това, значи какво е? Бог се явява на човек. Човек осъзнава, че той Бог е много свят, много уникален и иска прошка, иска покаяние. Исаия казва, умирам. Въобще не се сеща да иска милост. В този момент Господ идва и прощава. И това, мили братко и сестро, основата на християнската вяра. Много често, като говорим с вас, въпросът, който питаме е, покая ли се за греховете си? Ма преди да се покаеш, осъзнали като Исаия колко си зле? Осъзнали, че ако си умрял, отиваш директно в ада? Няма пазаренета. Няма подкупване. Директно отиваш в ада. И в момента, в който осъзнаеш тая си вина,
Тогава Господ идва и ти очиства, и ти прощава. И продължава, много интересно, текста продължава. Стих 8. После чух гласа на Господа, не на ангелите, който казваше, кого да изпратя? Кой ще отиде заради нас? Но тогава казах, ето ме, изпрати мене. Исаия до този момент беше видял Божията слава, беше чул гласа на ангелите, свят, свят, свят е Господ. Обаче чу Божия глас само след като беше простен и очистен. И Божия глас беше глас на живот. Има дело за вършене. Кого да изпратя? Кой ще отиде от нас? От нас е с главно на, що става въпрос от Святата Троица. И сега казва, буквално превода на еврейски е, виж ме, изпрати ме. И сега казва, няма друг. Аз жадувам. Жадувам, защото ти прости греха ми, защото ти ми помогна. Когато ние живеем в постоянно в грях, мили брати и сестри, дали е в ума, дали е с дела или какъв е, ние няма да искаме святия огън да дойде и да ни очисти. Защото греха ни е сладък и си мислим, че като дойде, много ще боли този свят огън. Преди време имахме един човек в църква, който пушеше, ама като щупен кумин, като два щупени кумина, ама много пушеше. И един ден ми вика, аз пробвах да откажа цигарите, ама не се получи. Викам, що? Ами като отказах цигарите, ми пада кръвното. Викам, добре, случва се, ще пиеш айрян. И малко повече сол ще сложиш. Но той вика, отказах цигарите, излязах навънка и припаднах. И оттам разбрах, че аз не трябва да отказвам цигарите. Когато знаеш греха си, теб те е страх, той е огън да не дойде да те докосне, защото си мислиш, че ще дойде края на света за тебе. И понякога изгубваме благословенията и ходим на църква и си живеем по стария начин на живот. С старите страсти, с неморалността, с всички тия работи, обаче в църква сме света, вода не напита и никога няма това очистване, което може да върне радостта ни в живота. Исаия, помните ли? Свърших, умрях, разпаднах се, разкатах се. След това, ето ме, изпрати мен. Нещо стана в живота му. Нещо се обърна. Кое беше то? Божията прошка. Грехът ти е простен и ти си умилостивен. Мили братко и сестро, искам да ти питам тая вечер. Ти имаш увереност, че си се покаял за греховете си и че Господ ти е простил. Ако имаш, резултатът трябва да бъде като резултата на Исаия. Аз искам да върша нещо за Господа. Което означава, Господи, аз живея в блок с 10 човека, 10 апартамента. Господи, какво да направя аз, за да бъда за благословение на тях? Отвътре трябва да ти идва тая стръв, това желание за тия неща. Господи, има толкова хора в църквата. Не може да нямат нужди. Аз ще ида и ще ги питам за какво мога да се моля за тях. Ако пък мога да помогна финансово и това, Господи. Но аз искам да върша нещо за Тебе. Виждаме една закономерност. Първото е, човек изпада в трудност. И ние всички сме в трудност заради греха. Дори той, който си мисли, че е добре, той не е добре. И дори тия деца мислят, че са най-добре, тия най-не са добре. Ама това е друга тема на разговор. Когато човек е в такава дупка, Бог в слава се явява пред него. И реакцията на човек, който наистина е видял Бога и неговото присъствие, е покаяние. И страх. Трепери от ужас, че тая велика личност му се открива и той осъзнава, че той няма чистотата да бъде пред него. Не, че е зъл като Хитлер или там, който се сети му, тези деца, най-злите хора, както сме си ги подредили.
Ами, че той няма право да бъде в Божието присъствие. И когато ти осъзнаеш това нещо, че ти нямаш право да си в Божието присъствие, Бог поради голямата си милост и благост идва и очиства греха ти, прощава и те изцерява. И след това Бог те изпраща. За да не си само благословен, ами да бъдеш за благословение. Не само да пиеш от живата вода, ами да станеш извор на жива вода, както казва Евангелието от Йоанна. И изведнъж християнина става свят човек, различен човек, различен от другите. Някой си каже сигурно, ти не ми се яви на мен Бог, да видя тия неща. Искам да ви кажа, че Словото ни казва нещо много интересно. Във 2 Коринтияни, 3 и 4 глава, тая вечер си ги прочетете, апостол Павел казва, говори за Словото и как чрез Словото Бог се открива, но казва, че за евреите, понеже не приемат Христос, за тях е като едно покривало и каквото и да им говориш, те не могат да го възприемат. Той казва обаче за християните, че а всички ние, християните, докато четеме Словото, гледаме Господната слава с открито лице. Днеска, ти и аз, четейки Божието Слово, може да видим Божията слава с открито лице. И продължава текста, като в огледало. Ти виждаш Бог, но виждаш какъв си там. И ако си недостоен, казваш като Исаия, горко ми. Разпаднах се. Нечист съм и живея сред нечисти хора. И като в огледало и се преобразяваме в същия образ от слава в слава чрез Господния Дух. Мили брати и сестри, когато от църква ви окуражават, ви окуражаваме да четем Божието Слово, то е много. То не е само да научиш неща на Исус. То не е само да научиш факти или такива неща. Не е само теории да научиш богословие, да научиш и всички там фрази, които са сложни богословски фрази. То има за цел да погледнеш, да вникнеш в Божия характер. Да осъзнаеш колко свят е Бог, да осъзнаеш колко грешен си ти. И може би ти в твоя живот, както апостол Павел, ще миниш през този момент. Аз съм най-малкия от апостолите. След време, потопявайки се в Словото, ти си кажеш, работа е по-зле. Аз съм най-малкия от християните. И продължаваш да четеш Словото и опознаваш Божия характер и си кажеш, май аз съм най-зле от всички хора. Но всичко това изведнъж, уж негативно, се обръща в най-голямата радост в живота ти. Че ти, който си мислил, че си най-малкия от апостолите, най-малкия от християните и се отказва, че си най-малкия от целия свят, накрая разбираш, че Богът на този свят ти е показал милост и благост и е избрал да те използва. И ти умираш от радост. Защото ти в твоите си очи си видял колко си недостоен. Не някой да ти казва. Ти си го видял. Ти го знаеш на 100%. И Бог лично на тебе ти дава прошка, ти дава умилостивение, показва ти милост. И ти знаеш, да, ти лично знаеш, че ти е простено, грехът ти вече не се счита и ти можеш да кажеш, Господи, прати мене. Където и да отида, Господи, където и да трябва да отида, аз отивам за тебе. Защо? Защото вече багажа на греха не го носиш със себе си. Ти имаш лична увереност от Бог в момента на твоето покаяние, че ти е простено. Господа ни благослови. И ако не сме минали през този момент на покаяние, аз ви предлагам да прекарате време да четете тези 8 стиха на Исаия глава 1, 6 глава от 1 до 8 стих. Да размишлявате върху Божията слава. От думите, които чухме, от текста, който говори. Ако пък сте минали през това, ама нещо, не се чувствате сигурни и уверени, прекарайте време в молитва.
Попитайте Господа, Той няма да ви остави да се мъчите. Попитайте Господа, ама Боже, аз наистина ли съм се покаял или само съм повторил ини думи, дето са ми ги казали? Наистина ли аз съм осъзнал до степен, че се разпадам, че съм грешен и че съм недостоен пред Тебе? Господи, покажи ми, защото, мили брати и сестри, най-лошото в този живот е да си мислиш, че си се покаял, но никога да не си се покаял и накрая, когато отидеш пред небесните порти, Исус да ти каже, не те познавам. И ти да почнеш, ама аз храних бедни, ама аз гоних демони, ама аз помагах, мас на вдовици, мас на сираци, мас на такива работи, отговор на Исус ще бъде същия. Истина ти казвам, човече, не те познавам. Как да разбера дали имам жива връзка с Бог или не? Колкото повече се доближаваш до Бог, расте ли смирението ти или расте гордостта ти? Ако расте гордостта ти, нещо не е наред. И може би да е процеса на самото ти покаяние. Ако расте смирението ти, наслаждавай се на това и опознавай повече и повече Господа, защото Той иска да те използва и да си за благословение на хората. С първото, върху което искам да обърнем внимание на молитва и може би като се приберете вкъщи в по-голяма дълбочина, мили брати и сестри, размислете се относно вашата опитност с Бога. Имало ли истинско покаяние? Да не би вярата ви да е основана на вярата на някой друг, който много почитате и уважавате като християнин. И накрая да се окаже, че сте въздух под налягане, защото Бог много обича да пука такива балони. Не защото ги мрази, ами да осъзнаят несъстоятелността си и да могат отново да го потърсят с искрено сърце. Защото Бог иска всеки да стигне до покаяние и до спасение. Толкова е милостив. Нека не закоравяваме сърцата си.